Бобит, Боб, Дон, Алън, Рон и Сид. Терористи срещу полицаи. Вие полицаи ли сте? Ами да. Но вие хора ли сте? Да. Тогава защо ви са такива главите? Това са маски за предпазване. Покажете, момчета. Но полицаите не носят маски. Ние не сме от обикновените полицаи. А той защо не е човек, а робот? Дълга история. Всичко започна, когато си развали телевизора. Приятели, какво гледате? Упс! Шит! Без да искам! Как трябва да купуваме нов? Какво стана? Дон, поговори се с Сид. Кой да вземем? Големия е като нашия, но е 7000 лева, а малкия е 10 лева. Момчета! Боб, но какво направи? Не знам. Взеха Боб в затвора без да има значение. Том е тъй, няма от какво да се бои. Горе ръцете! Сид! Дон, ти не спаси! Тези не са истински полицаи. Дон, бързо да не се Сид в болница. Оставете мен, спасете Боб. Дон, тръгвайте! А ние да спасим Боб. Дойдете времето. Остави го. Бит, не! Какво? Той изчезна. Както и Бит. Как си Сид? Добре, но къде е Бит и 10? Бит беше пострелян. Но все още сме в опасност. Има още от тези полицаи. Какво стана с 10? Взели са го. Трябва да се подготвим за битка. Приятели, време е да тръгваме. Време е да си отидеш. Не си мисли така. Сид, ти ме спаси. Има още от тия. Ти не си мисли, че ще направиш нещо. Напротив, направих. Направи Бит робот. И така сега съм робот. Добре, благодарим ви. За пръв път бях пред публика.